И здравейте хора! Това е трети епизод на градско каране и в този епизод ще е по-различен от другите, няма съм на едно място. Аз ще се пускам от гората на град Радомир до центъра на град Радомир, което сега само да кажа, че след е към 6 и нещо. Оставете едно лайкче, напишете едно коментарче, защото да идваш по това време толкова късно вечер, през лятото, да караш колело и да пускаш каменна писта, не всеки го прави. И затова моля едно лайкче, subscribe и айде, пускаме се. Не виждам, почти нищо не виждам, но я пускам. Ето, опа. Да знаете, пускам я на спирачки този път. По принцип не я пускам толкова на спирачки, защото е тъмно. По-рано не можах да снимам, защото не бех в Радомир. Даже не бех и близко до Радомир. А бех в град Перник. Може да не се вижда нищо, ама ще се опитам, когато преработвам, да се види нещо. Иначе пистата е доста добра. Ако сте от Радомир, ви се пуска някаква каменна писта, която нали не е трудна, пуснете я тази. Поне на мен доста ми харесва. И камъни си има, напрежение си има, адреналин си има. От всичко си има. Смятах да скоча и някои други скокове, но както видях времето колко е часа, няма да има много време. Но поне ще снимам, нали, за което е най-важното. От колко време не бях качвал клип. Доста хора. И втория или първия клип в канала събра над 100 гледания, за което много ви благодаря. Почти я минах вече пистата. Тук даже пускам без спирачки, защото си се вижда, нема дървета. Оп. Малка авария. Има големи камъни към края, което не е хубаво, нали? Каплата е крива яката, но нищо. Важното да е пъм. Гумата само ми прескача. Тук ако нямате здрави ръце да карате, нали, които не ви отнасят на всеки камък, тук на вас ще ви е много лесно. Аз още да тренирам тази писта да пускам без спирачки. Без спирачки точно не може според мен, защото в началото на пистата има доста камъни. Не камъни, има и завои камъни. Които са две неща, които са не малко опасни. Кажи верно. Май не се е виждало много. Този епизод може да стане гнусен, грозен. Не съм с BMX, аз съм с крос. Този епизод. Хоп. Сега съм минал може би 1 км по камъни. Но не знам колко е точно, нали. Хоп. Може да ме последвате и в други социални мрежи, освен YouTube. В TikTok Марто. Опа! Изпустих ръката. В TikTok Марто долна кара, долна крос. В Instagram Марто бе брат. И ако искате повече контент, отколкото тук в YouTube, може да ме последвате и там. А който ме последва, идеално. Голям камък. Обичам да минавам през този голям камък, понеже като мини дропче. И също, ако я пускате, малко се разтегнете, защото аз не съм се разтегнал и мускулите ми играят ключеци, включително и ръцете. Не знам как се вижда точно от вашата гледна точка, но ще видя, когато го обработвам, какво е станало. Може да чувате как ми фърчат камъни в каплите. Това няма как да не се чува. Аз почти я поставях, бе. Оставя ми много малко. Оставя ми едно дропче. Аз го пускам, не го скачам, защото не искам просто. Или ще пусна него,
Или ще трябва да мина през място с адски много камъни. Даже адски много камъни. И я че се разтурим. Така. Сега ще мина през арката да видя едни мои приятели. Понеже като се закачвах към гора, казах им здрасти, отивам към гора. Те беха като what? Ако се чудите кои са, Бобара кара Декстър в TikTok и Дени on Cube в TikTok. Денката. Така, хоп. Така. Тук има едно скокче, ама нямам засилка, сега го скочим, и тъмно. Така. Често казвам, и аз не вярвах, че ще я пуста пистата и ще имам време. Ама на. Хоп. Така. За сега, от моя гледна точка се получи адски готино. От 2025-та, когато нали пак ще си снимам и през другата година, вече ще имам нагръдник с GoPro. И че е много по-добре и за снимане, и за каквото и да е. Пълне съм с кросен дур и адски много добре се катери. Ако бех с лайте и бех към гора, прави аз не го мисля. Какво ще да става? Дели, какво ли че си помислят, като ми кажем, че съм ходил нагоре? О, абракадабра. Пак напомням, оставете едно лайкче, защото сега съм потен, изморен съм, жаден съм, гладен съм и на всичко горе тъмно. И съм сам. Оставете едно лайкче, моля ви се хора. И се абонирайте за канала, споделяйте видеа, има повече гледания, повече контент и повече контент за вас всички. Иначе градско каране 4, ама то ще е по-различно от автем от другите, защото ще е градско каране Перник. И ще бъда на квартала, през Мошино и на център ще завърша. А кога ще го снимам, не знам. Зависи си всичко от времето. Не от мен. Сега който пита, бутам. То не е малко, има горното. Боже. И вече сме в арката в Радомир. Ей! Стори ми се на едно момчета. Вече съм официално баш арка Радомир. От тук. Ако са долу, че се очудим, защото вече не е малко тъмничко. Но не е нали много светло и не е много тъмно. Оп. Май не са тука. Кой ходи до гора, бе? Не бе, пущах на клип. Не бе, има си го всичко записано. И съм казала ви последват. Ма не съм пуснал как съм ходила, само как се пуска. Второ, няма да спирам сега клипо. Направете ли? Да, пустите. Знам, че е накрая. Ето го Бобара, казал съм да ви последват в TikTok, споко. А мене не добре. Тебе никой не иска да последва. Научно доказано е. И бащата на ден утре, че ни развали скока ето с един багер. Ако го развалим, че му развалим багеро. И има багер, няма багер. Има бигер, няма бигер. Айде. Ще снимаш обаче. Падава, ще снимам. Айденка. От колко време снимаш? Не знам никакво. Чакай, сега ще ви кажа.
10 минути. Боже, баш пусна. Ай, чо? Бе. Ти не получаваш в YouTube. Ай, бобрето. На къде ти? Отивам. Бобър, ти нали ми го имаш? Да. Кажи му. Да. Снимката ми е на BMX. Ай сега ще завърша карането на центъра. Ето ги мънкитата и айде. Хоп. Бай-бай. Вие сте в канала ми после! Така, оставихме ги. Така малко каране прав. Така. Ще направя едно лъче. Дали тук ще го задерем? Това е ужасно. Оп. Тук малко камънки. Камънки? Измислих нова дума. Напишете в коментар. Ще ви харесам коментар, ако напишете в коментарите, напишете камънки. Хаштаг камънки. Ще мина сега през Ное да пуска стълбите. Гледа какво каране. Това ако не стане най-известното каране, което съм правил в канала ми, аз спирам да снимам. Който е останал до тук, да напише камънки в коментарите. Хаштаг камънки. Оп. Или как се го завърши. Стълби. Вече не знам колко се вижда, освен ако видите някаква лампа. Извинявам се, това е първия и последния клип, който снимам толкова включително. Просто трябваше да снимам. Днеска ми дойде мерака. Айде, първи стълби. Така, втори стълби. И последни стълби, трети. Така. Кучето там трябва да внимавам. Куче и тук. Кучето се отекава. Горкото куче. Поставете лайк, ако обичате кучетата. Аз сега ще скоча едно мини скокче. Стълбички. Ще скоча. Голямо е. Така. Хайде от тук. Към центъра. И виждам центъра вече, хора. И освен центъра виждам почти края на клипа. Нещо на центъра да не би да има, бе. Че нещо малко повече ми се спорят хората тази вечер. Оп. И вече сме хаштаг център. Хоп. Може да скоча сега скока на центъра. Аре, скачам. Бързо. Скачам още едно мини скокче и ще се прибирам. Направо ще ви покажа прибирането, защото и натам се караме. Има да стане по-дълъг клипа. Минавам зад община. Може би не се вижда нищо. Извинявам се пак. Много
Не е много тъмно, вижда се от моята гледна точка, но от вашата не знам. Мисля, че е чакпът. И още може би 2-3 клипа до края на 2024 и официално закривам годината с канала. Не, канала ми няма го затривам, но няма да качвам скоро, поне до пролета. Освен ако не качвам някакви шортове. Така. Да си правим гонка. Педали. Ай, не бе. Аз на горното си, бурото съм по-бърз. Така, от тук се пускам. И надолу. Може би не се виждат нищо. Може би е черен екран за вас. Извинявам се, много ще се опитам да направя всичко се вижда на макс. И ще сложа и малко музика, когато карам и не говоря. Е, нали по-интересно. Оп. Едно дрипче. Къщи, колко искаш. Кола. Спирачки. Айде, here we go. Back to the hole. Oh, какво измислих? Here we go. Back to the hole. Ето ще направя. Ако мога едно уипче. Мини уипче, ама става. Не зле. И ми падна веригата. Да. Падна ми веригата. Трябва да оправя. Ма не сега, защото тук спирам и свършвам клипа. Чао!